Батенце, Притам кладенце, сам пляскам със сърце, сам пляскам със сърце. батенце, Притам кладенце, трансам батенце, сам пляскам със сърце, батенце. Притам кладенце, трансам батенце и продължавам да се пляскам със ръце, защото е така се чувствам винаги най-добре. И жорката до мене и всеки веде. Това, което чува моята музика, пак започва да плува, както плува. Тони Торп или както беше там, тук съм сега. Не знам след за време. Батенце, дъжд цялия презент. Летните жеги, Най-кучен студ. не знам дали от някой друг сега ще бъде чуто, обаче знам моите думи ти. Батенце, В ритъм батенце, кашета пресвитли в ход. шак батенце, Слънце ми дай, още слънце ми дай. Батенце, батенце, притам кладенце, трансам батенце, сам пляскам със ръце, батенце. Притам кладенце, трансам батенце, сам пляскам със ръце. батенце, батенце, в транса батенце, сам пляскам с ръце. В ритъм батенце, батенце, в транса батенце, батенце. Си заслужи, си заболи си. Ти си ми подай, дай. Чупи кръста! Прибрама, я не лъжи, усещам как повече тежи. Басурлиете, що е, щом спад с мотосъл, значи става негово и мое не сежи. Искаш басурка да нас доложи, Усили! как ще положи. Дето не успива ни грамажа, че съм бесен. Бастеяла дей, давай го, че това наблесен. Ще пристанеш ти да забравиш на интереси, що стараш ще направим първоля. После 10 като домата да запилеш, а бъдеш от 10. Всичко скандални към тебе този песен. Така че не съпрей, въде цигара си то отнем. Че бъде алтаски брита. Не интересен да се праш, ти си шпреш. Килеш, Да не падам от келеш. беш. И нека ще ме младеж. А десятка баш, Искам раз да водиш грамаш. съвсем се ще ти направиш. Светлоност не плака. Маса си приправа. Каза каш, десятка е наш. На Абургас съм с Екипаж, Ама една фаска. авантаж. Щаш. Ще продължа на фри, защото не ме е бе, брат. Събрали сме се тука, дигайте ръце. И двете, трите, батнеш. Това супер яко. Чакам звездите за малко вдъхновение. Искам сега да ви покажа добричко на мене. И ще отстъпват. Тази работа въобще не ни интересува. Вашето е само яка рима да се чува върху як бит, брат. Слушай, продължавам сега и няма да спра, докато всички дядовци и баби дигнат ръцете и краката. Аре, не остана време. Време става човеката, точно този час. Чуй как имам аз глас да разбирам посред нощ даже, но някой ще ми каже и аз спирай. Тук и сега пацалите прибирай. Айде да не ме спират точно този ден. Айде да не ми говорят тези изречения точно на мен. Айде пак, осведомен съм по въпроса, движа си с римата си, Ферарите с тероса. Градска забава стана на центъра на Плевен, брат. Слушай, така става. Кмета и даскала се събраха и показаха на тия хора как строг стряха с рог. Кмета и даскал груба, кмета и даскал събрахме. Яки графити, а.к.а. графитисти. Ей, момче, супер брутални излизате техники като кристи. Моите рими, слушай, продължавам сега и ако имаш баба, ти ще си купиша. Но не на пазара, аз не се продавам, нито се преподавам. Брат, слушай, не давам на никой да ме спича, нито на батъл, нито на фристайл. Просто нещо. Просто май трябва да продължа на този инструментал. Като хала, вижда се сега и си пълза на слава. Ти не си спал или спал. Аз съм тук, не съм бърцал. Мога да ти кажа, че умея да правя рими като сал и ще преплувам аз реката с него. Тук съм сега до него, човека с рима лека. Добре, айде пак да видиш как на микрофон чека правим истинските неща. Ето ми комплета.